Селото направо си жил там. Шакирчо ще правя лятото кафе на пясък. Тут кафе. Така. И като дойдете утре с Дяла Наско да пиете по едно турско кафе при мен. Или как? Виж как ще пъл. Как работи Атанаско? От 87 години. 87 години. Има желание за още поне 10 да работи. Искам да отварям долу, Василий ми дава. Стига каза. Няма живееш каза с турите. Ти ще живееш, турите ще живееш, ма да не работиш, ще да правя. Колегата 100 годишен е и 8 месеца памет. Той живее и двете блок, аз съм